Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа моето решение за картичка за Свети Валентин. Така. Долу съм сложила розичка с перлички и тичинки. Тук съм направила букетче от бебешки рози. Има катинарче за сърцето на любимата. С ембозинг пудра съм обработила листа навсякъде лов и сърца. Тук съм сложила ключенци и пеперудата е с розичка. Това е пънч на... Забравих как се казваше. Извинявам се. Следващата картичка. Следващата картичка по същия начин е направена, само че долу е направена с друг материал вече. Така. Ето тъй видите цялата картичка. Може и тук да обърна. Така. Двете картички. И тук имам още един вид, според материала, който съм имала, с разликата, че долу съм сложила розички от панделка и перлички. Ето. Може да ми пишете, ако искате, коя картичка харесвате. Тази е първата, тази е втората. Долу съм написала с акрилен химикал лов. Ето. Може да се види. И тази е в третата. If you want, write me who postcard you like. Thank you very much for watching.